Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. В този момент усетих ужасна болка в крака. Даже след това започнах да си говоря сама на себе си как да стъпвам, как да ходя, как да правя всеки един елемент. Просто си казвах само дръж топката, насочвай, хващай, насочвай, хващай. Това ми бяха думите на себе си. Говорех си ги на глас. Момичетата, останалите се чудиха какво се случва, защо си говоря сама. Колко време на съчетанието става въпрос? Да, защо си говоря тези неща? Как да дишам, как да ходя, как да насочвам. И дори след като приключихме съчетанието, доста трудно се изправих от пода, тъй като моята финална поза беше на земята. Доста трудно станах от пода, след това така сълзите ми започнаха да текат от очите. Симона ми повтаряше, не дей да плачеш, съдийките щършат, че нещо не е било както трябва, че нещо не сме изиграли като хората, но просто не можех, наистина изпитвах огромна болка. В първата част от интервюто на Мадлена Радоканова разбрахме как тя и нейните колежки от ансамбла по художествена гимнастика достигнаха до Олимпийската 2021 година. Днес ще чуем от самата Мадлен какви изпитания са имали те и как са успели да ги преодолеят. Спортната джунгла се присъединява към кампанията на Паунсбет за отговорна игра. Ако удоволствието от играта спре, време е да спреш и ти. Изпуснат обръч само 2 месеца преди Олимпийските игри в Токио. Сериозен крах, от който Мадлена Радоканова е трябвало психологически да се възстанови. Ще чуем от самата гимнастичка как е успяла да го направи. Ако харесвате вкусна и здравословна храна, заповядайте в ресторантите на нашите приятели от Arnold Foods. Адресите на техните обекти може да намерите долу в описанието. Как се играе на олимпийския килим с фрактура на глезена? Мадлен Радоканова е трябвало да участва и в двете съчетания, за да може тимът да достигне до олимпийското злато. Ще чуем от самата нея какво точно се е случило в един изключително вълнуващ спомен на Мадлен Радоканова. Опитахте ли вече новият онлайн магазин на Born Winner? Там може да видите и да си харесате вашият любим протеинов бар. Адресът на сайта може да видите долу в описанието. Ако това видео ви харесва, дайте едно лайк, че абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. А в нашите Facebook и Instagram профили може да научите актуални новини от света на спорта. Очаквам в коментарите вашето мнение. Дали Мадлен Радоканова ще се реализира в нейното ново поприще, за което ще чуем съвсем мъничко. Приятно гледане! Нещо много интересно каза за теб Весела Димитрова по време на представянето ви за бенефиса, вашия бенефис сън. Тя каза, че с тебе много трудно е работела, имала е много проблеми, но на състезанията ти си била перфектна, винаги когато е трябвало си вършила работа на 100%. Имали ли сте такива джавкания между вас и... Как се разрешавали? То е ясно, че тя е шефът в отбора, нали? Но все пак ти явно пък си била Иляна Райбата, наричаш на същото това представяне бунтарка. Ами просто аз така изливам всичките си емоции навън, не мога да ги задържам в себе си. Обичам всичко да си казвам, всичко да... Просто винаги съм, когато не съм била съгласна с треньора, съм го казвала, въпреки че знам, че не съм права и винаги треньора е прав. Просто в такива моменти съм си изливала всичко и може би съм я ядосвала малко или много в повече. Знам, че и това в някои случаи не е помагало на отбора, дори самата тя ми го е казвала. Но просто аз съм такъв човек и не мога да го променя това в себе си. Въпреки че с времето така и момичетата от отбора и госпожа Весела Димитрова успях заради тях малко или много да потуша тези емоции. Но това винаги ще остане част от мен. Но от друга страна, все пак ти си била гласът на отбора. Другите, предполагам, също са мислили нещо подобно, но просто не са го казвали. Докато ти си била с главата напред и си казвала също нещо, което и те са го чувствали, предполагам. Може би да, но просто това не беше, може би, най-правилното нещо, защото когато аз се ядосам, когато нещо кажа накриво, госпожа Весела Димитрова съответно се ядосва,
И след това ние го отнасяме, дали с повече план на тренировка, дали с някое сърдене от нейна страна, дали с караници и така нататък. Но така след време и когато сме говорили с госпожата, сме изяснявали нещата, са се оправили и изглаждали всички отношения. Супер! И важното е, че накрая всичко това е било за добро, предвид крайния резултат. Да, със сигурност. И дори тя наскоро ми сподели, че така ни е мъчила и тормозила не само физически, а и психически. Тя доста често е казвала, че ни подготвя за космонавти. Така напрежението е било доста огромно и психически, и физически. И тя е казвала, че го е правила за наше добро. И ако може, казва, може би ако не го бях направила по този начин, нямаше да станете олимпийски шампионки. Ние сме и благодарни за абсолютно всичко, което е правила през годините. Може би тогава сме се задавали въпросите, защо по този начин, защо така, защо прави сега така, но резултатите са на лице, така че може би това е начин. Да, вероятно това е рецептът и се вижда, че тя постига резултати с новия ансамбъл още първата година. Отиваме сега на 2021 година, олимпийската, голямата цел е Токио, но ти още в самото начало на годината получаваш проблем с десния глезен. Спомням си, мисля, че точно Весел Димитрова беше казал след Световната купа в София, че ти си имала проблеми там. Със същата контузия, която всъщност по-късничко се получи? Ами всъщност не. Значи в началото на годината започна да ми боли левият крак на абсолютно същото място. Така след Световната купа в София имах малко почивка. Успях така леко да го възстановя за следващите състезания. Тогава с Лаура имахме проблеми. Тя с нейната травма, аз с моя ляв крак тогава. И двете взехме малко въздух. Нали, получихме това разрешение от всички, от госпожа Весела Димитрова, от лекаря на отбора, за да можем да вземем сили за остатъка от сезона и след европейското първенство. Тогава отново ме болеше левия крак, но вече така бяхме успяли да овладеем положението. Имахме една седмица почивка, в която така наистина успях да си почина и след това, когато се завърнахме отново в залата, не ме болеше крака. Даже си казах, о, супер, всичко е наред, сега ни остават само две състезания олимпиадата, вече съм добре, нищо няма да ме боли. И малко по-късно, още преди първото ни състезание, така усетих болка в десния си крак. Доста ме болеше, но тогава нямаше време за спиране, нямаше как да почина и се налагаше да игра с тези болки. Бяхме правили изследвания на левия крак в началото на годината, разбрахме, че е възпаление и след като ме заболя на същото място на десния крак, отново така предположихме, че е възпаление, лекувахме го с физиотерапия, с всякакви процедури, но той не минаваше, естествено няма как да мине след като и не се и почива, се натоварва дадена травма. Но нямаше никакво време за почивка и знаех, че имаме олимпиада след няколко месеца, така че след това ще имам време да си почина. И изобщо тогава не съм мислила за спирания, за отказвания, стисках зъби и това беше. И така, на олимпиадата играх с тези болешки, с тази травма, когато все още не знаехме какво точно е. Ще поговорим след малко и за олимпиадата, но ще те върна, може би, в най-ключовия момент от целия ви цикъл. Европейското първенство в Варна, отново пред родна публика. Предполагам, че напрежението било горе също, както на Световното, преди факта, че олимпиадата беше след 2 месеца, може би, и малко отгоре. Тогава, отново тези обръчи, това съчетание. Искам, между другото, да ти стисна ръката, сега няма да го направя, защото сме по време на интервю, но след това ще стисна. Невероятен характер показа, защото в това съчетание с обръчите, в което не ви се получиха нещата, след твоя грешка, много сериозна, аз много се натъжих, като видях как излизаш от килима. Предполагам, че покрива е паднал върху тебе в този момент, носеше две бухалки в ръката. Даже не се спомня. Беше леко привела глава така, след това седна на дивана и то си речеше, че там си плачеше, нали? Прегърнаха те, мисля, че Симона и Стефани. Разкажи ми, ако имаш изобщо спомен от този момент, какво се случи, какви мислите минаваха през главата тогава?
Ами да, може би това беше най-тежкото състезание лично за мен, защото така беше моя грешката и то беше доста явно, че е моя. Тогава имахме отборно с индивидуалните ни състезателки Боряна и Катрин. Всички имаха огромни очаквания отново. Имахме наистина шансове за златния медал, ако не за златния, поне за сребърния. Така че бяхме доста добре подготвени. Преди това бяхме на лагер в Варна. Спахме в абсолютно същия хотел. Тренирахме в тренировъчните зали, в Двореца на културата и спорта. Така че обстановката ни беше вече горе-долу позната. И очаквахме състезанието да мине по най-добрия начин, но за съжаление не се случиха така нещата. Допуснах грешка, след което може би всичко се срина и то не толкова заради изпуснатите медали или цялата отговорност, ами може би заради това, че знаехме, че наближава Олимпиадата и просто не си представяхме по този начин да се случат там нещата. Казвахме си, добре, ами ако и там така стане, просто ужасни неща ни минаваха през главите на всички. Най-ужасното беше, че след състезанието, т.е. след това изиграване, ме извикаха на допинг контрол. Аз точно. Тогава не можах да спра сълзите от очите си. Може би 6 часа седях на този допинг контрол. Плаках, не спирах да плача. Така, хубавото беше, че ме оставяха да се разхождам наляво надясно, защото изобщо не можех да дам своята проба. Срещах се с различни хора, с моята лична треньорка, с Боряна Калейн, с нейната лична треньорка Мариана Памукова, с мои близки, с други хора, познати, непознати. Така всички ме виждаха, че плача и че ми е наистина много трудно. Всички ми говореха позитивни неща, да мисля за следващия ден, за следващите състезания, но просто в този момент не можех да спра. Наистина ми беше много трудно. Вече останалите момичета бяха в хотела, в хотелските стаи и си почиваха, докато аз така трябваше да дам този допинг контрол, който така и не можех. По едно време даже вече ми стана и смешно и си казах, добре, може ли да дам проба през очите си, през моите сълзи. Но нямаше как, нали, естествено. Спомням си, че вече накрая успях да дам тази допинг проба и ми се обади, мисля, че Симона, и ми каза госпожа Елена Раева, ни вика в нейния хотел. Нейния шофьор ме взе от залата, вече останалите бяха там и ме закара при нея. Така седнахме на терасата горе в нейната така стая. Горе на терасата имаше едно място, на което успяхме да се съберем всички, край огъня. Тя беше взела бутилки вино и каза, сега ще пием и ще вдигаме тостове за хубави неща. Не искам да мислите изобщо за днескашния ден. Утре имате отново състезание, предстои Олимпиада. Аз съм сигурна, че там ще се случат нещата. Въобще тя така доста позитивно гледаше на нещата. Госпожа Весела Димитрова също беше с нас и всяка една от нас трябваше да вдигне тост. Вдигахме тостове, смяхме се, въобще искахме да забравим за този ден. Прибрахме се доста късно в стаите си, легнахме си веднага да спим и на следващия ден ни предстояха финали, където успяхме да се представим по така доста добър начин и да завоюваме златен и сребърен медал. Как всичко се променя в рамките на 24 часа? Да, абсолютно. Часа? С хората, които са до теб и те подкрепят, тогава наистина се събрахме целият отбор с Весела Димитрова и с Иляна Раева, хората, които са преминали с нас през абсолютно всичко и през този момент и успяха да ни помогнат много. В седмиците преди самата Олимпиада имаш ли някакво чувство, някакво усещане, дори да предвиждаш бъдещето, какво ще се случи, да си представиш какво ще е на Олимпиадата? Ами не, честно казано, не исках да тръгвам с никакви такива мисли, емоции. Тръгнах много спокойно, ние отидохме така доста по-рано, имахме лагер в Мураяма, който премина доста успешно за нас и ми беше доста леко там, така да го кажа. На мен и на Стефани, тъй като след това си говорихме, на мен и на Стефани този период ни беше така по-лек, докато на Лаура и Симона
в Олимпийското село вече и ми е било доста по-приятно, по-леко, докато на нас със Стефани тогава ни беше много по-напрегнато. Ерика така казва, че е била по средата и на двете места се е чувствала добре. Може би така имаше такива мисли точно в Олимпийското село, когато бяха тренировките ни там. Ние една седмица по-рано започнахме своята подготовка в Олимпийското село и така след всяка тренировка имаше едни мисли, едни колебания, едни чудения, въобще отново сълзи. Чудихме се дали няма да стане отново като на Европейското, силно се надявахме, но така бяхме заедно в един апартамент в Олимпийското село. Успяхме да се разтоварваме по различни начини, играехме на столни игри, говорихме си, така че отново бяхме заедно и успяхме да намерим начини да се разтоварваме. Самото състезание, всъщност при тебе критичният момент идва между първото и второто съчетание. Когато след първото съчетание усещаш жестока болка, тогава ли се появи самата болка на самото съчетание, вече пика на тази болка, или още преди това вече се е насъбирало и... Ами той през цялото време ме болеше кракът, така треньорките ми разрешаваха да маркирам някои от елементите на тренировки, да не ги правя с пълна сила, защото наистина виждаха, че изпитвам силна болка и елементът, на който всъщност ме заболя много крака по време на съчетанието с топки, беше този пирует фуете, който аз преди това избягвах да правя. Правих доста, доста рядко, тъй като знаех, че го мога и че там няма да имам проблем да го направя. Но така отзад изпитвах един страх, че ако го направя отзад, може би ще ме заболи там крака, защото така беше един доста специфичен елемент. Затова предпочитах да не го правя. Казах на госпожата, че отпред ще го направя, да не се притеснява. И така в този момент усетих ужасна болка в крака. Даже след това започнах да си говоря сама на себе си как да стъпвам, как да ходя, как да правя всеки един елемент. Просто си казвах само дръж топката, насочвай, хващай, насочвай, хващай. Това ми бяха думите на себе си, говорех си ги на глас. Момичетата, останалите се чудиха какво се случва, защо си говоря сама. Това по време на съчетанието става въпрос. Да, защо си говоря тези неща, как да дишам, как да ходя, как да насочвам. Просто беше един ужасен момент. Изобщо нищо не си спомням от това съчетание. Не знам въобще какво се е случило. Само знам, че сме го изиграли без грешка, защото си казвах насякъде насочвай и хващай. И дори след като приключихме съчетанието, доста трудно се изправих от пода, тъй като моята финална поза беше на земята. Доста трудно станах от пода. След това така сълзите ми започнаха да текат от очите. Симона ми повтаряше: дей да плачеш, съдийките щършат, че нещо не е било както трябва, че нещо не сме изиграли като хората. Но просто не можех. Наистина изпитвах огромна болка. Седнахме на диванчето и след това ми беше трудно дори ходенето. Наистина изпитвах ужасни болки. Така отидохме отзад, преоблякохме стриката за следващото съчетание и се опитвах да намеря начин да облегча своята болка. Може би бях изпила 3 или 4 аули на вече, не знаех какво да направя, просто исках тази болка да спре. Госпожа Весела Димитрова се притесни и каза: искаш ли лед, искаш ли нещо да го намажем? Аз бях с превързан крак с бинтове, за да не усещам толкова болката. И знаех, че ни предстоят обръчи и бухалки, където аз имам доста елементи с крака и не исках нищо да правя по-различно. Не исках да го мокря въобще този бинт или да го мажа с нещо, за да не стане нещо по-различно и да, не дай си Боже, някой елемент с крак да не ми се получи заради това нещо. И казах, че не искам нищо да пипаме, нищо да правим. Това е, така ще играя, така ще го издържа, каквото ще да става. Госпожа Весела Димитрова няколко пъти ме попита: добре ли съм, всичко наред ли е, боли ли ме и така нататък. Не исках нищо да говоря, не исках нищо да й казвам. Казах и: госпожо, не ме питайте повече, не искам да говорим за този крак, имаме още едно съчетание и това е. Защото по-рано, същата година, на друго състезание в Пезаро, отново ме болеше кракът. И така дадох своите емоции на болката и пак допуснах грешки, затова си представих просто това състезание и не исках да се случва отново на Олимпиадата. Затова си казах: край, спираме до тук с разговорите за кракът и мислим само за съчетанието.
Спомням се, че имахме така един елемент равновесие панше, който трябваше да изпълним директно на полупалец. Аз така пробвах да го направя няколко пъти отзад, но доста ме болеше кръка. Госпожата ми каза, ако трябва да го направи на цяло стъпало, не го мисли. И аз си казах, как ще го направя на цяло стъпало? Ние сме на Олимпиада, абсурд, че го направя както трябва. И в момента, в който излязохме на килима, просто си отново си мислех за това да си насочвам уредите и да ги хващам. И така изпитвах болки, въпреки че си мислех, че от адреналина няма да ме боли кръкът. Даже попитах Симона, моля те, обещай ми, че от адреналина няма да ме боли. Тя ми каза, няма, спокойно, няма да те боли. Повярвах и, но не се случи така. И приключи съчетанието и просто изпитах едно огромно облекчение, че всичко е свършило. Даже седнахме на диванчето и започнах да говоря, всичко свърши, край, свърши, край. Повтарях само как е свършило, как е приключило и съм много щастлива и така. Ти си била в някакво много особено състояние. Олините, адреналина, да. Цялата смесица, болката, всичко, което се случва около тебе, мислите, които са те връхлитали, спомени, настоящи, представа за бъдещето, било нещо невероятно. Да, беше наистина съвкупност от доста емоции този ден. Започна за нас доста рано, така много, много емоции. Въобще след това от спечелването на олимпийския медал и не можахме и да спим, така че си изкарахме едно 30 и няколко часа будни покрай всички тези емоции. Супер! Какви ти бяха първите мисли, когато видя оценката за златния медал? Ами не знам, може би не бях сигурна, представям ли си го или наистина се случва. Така има едно клипче, което се чува как, тъй като имаше два телевизора огромни в залата, които ние гледахме. На единия даваха това, което даваха на лайвстрим, нали, качването на самата оценка, докато на другия даваха оценката на Русия и те на кое място стават. Тъй като, нали, когато изпишат оценката отдолу, отпред изписва едно или две. И всички явно са гледали скалата с дигането на нашата оценка, докато аз гледах нали, това, което ще дадат на рускините и какво ще излезе пред тях, две или едно. Той излезе така една-две секунди по-рано и когато видях, че пред тяхната оценка пише две, просто знаех, че ние сме първи и скрещях в цялата зала. Yes, то беше толкова тихо, че на това клипче се чува. И така останалите една или две секунди по-късно успяха да видят и да осмислят и започнахме всички да се радваме, да крещим, да се прегръщаме, да плачем. Въобще неописуемо наистина това чувство, просто най-голямата ти мечта се сбъдва. В този момент ти реално не можеш да осъзнаеш наистина какво се случва, но просто крещиш от радост, плачеш, смееш се и отново съвкупност от много емоции. Спомням се, Симона крещеше, стана, стана, стана. Кое стана? Наистина стана, станахме първи и въобще много бяхме щастливи. Супер готино е, че сега имаме шанса да увековечиме тези спомени за следващите поколения, които гледат това, което се е случило и самите те да си представят дечицата, които тръгват по вашите стъпки, как някой ден могат и те да бъдат на вашето място, да изпитат същите тези положителни емоции. Ти връщаш ли се често назад в времето? Да речем, вие заедно с Лаура сте израснали в един клуб. Тя, между другото, ми е казала нещо много интересно, че зимата е било толкова студено във вашата зала, че сте тренирали с ръкавици, с няколко дрехи, преди да започнете вече самите съчетания да правите. И в един момент ставате олимпийски шампионки. Помниш ли тези моменти и какво е състоянието сега на залата? Бях чул, че има възможност да се направи ремонт, там вече поправиха ли я, постегнаха ли я? Ами така, тренерките от клуба и цялото ръководство правят изключителни усилия за самата зала, опитват се да правят така леки подобрения, които да могат да са в полза на състезателките и да имат нормални условия за трениране. Така в момента текат едни проекти и преговори да се започне проект, което силно се надявам да се случи в най-близко бъдеще. Иначе да, доста често си спомням някакви неща, свързани с залата. Това, че съм обличала супер много дрехи и аз си го спомням. Спомням си, че съм тренирала доста късно, доста рано.
тъй като сестра ми ходеше на училище от 7:30 и аз, залата и училището и нейното училище бяха така доста близо и ходихме заедно, родителите ни караха заедно. Съответно аз съм била в залата от 7:30 сутринта, когато е било наистина много студено, аз отключвах самата зала, влизах сама и има едни печки, които така пекат от доста високо и си спомням как си ги пусках и седях така, докато не взема някакви мерки да започна да се загрявам. Спомням си всички тези моменти, стоенето до късно в залата, дори само с моята треньорка. Въобще страшно много спомени имам в тази зала. Дори когато вече бях в национален отбор, разширен състав също тренирах в нашата зала. На дворазови тренировки, ходила съм и на училище на изпити вече, когато учих в 47, което е залепено до залата. Така, отивах за един час български език, да кажем, и следващия ми беше физическо. Отивах в залата да тренирам колкото мога повече и отново се връщах в училище. Имало е всякакви моменти, дори когато учих в друго училище, в 22-ро. Бях между 5 и 8 клас. Там то също е близо до залата, на една спирка с трамвая. Също, когато съм имала такива изобразително изкуство или домашен бит и техника, такива часове, съм ги пропускала, за да ходя в залата да тренирам. Много време си отделила, много жертви, може да го кажем. Но сега как се виждаш като развитие в живота? Много добре работите с твоите съотборнички, правите мастер-класове, имате и други изяви. Самата ти вече насочили се към нещо? Бях чел твое интервюта, че може би да се пробваш като треньорка след известно време, като мине след Олимпиадата. Това ли е нещо, което най-много те влече? Ами, честно казвам, тези тренировки с деца и мастер-класове доста се доближават до треньорската професия. На нас са ни изключително приятни. И честно казано знаем, че това може би няма да продължи за дълго, защото така всяка една от нас ще поеме по свой личен път, ще се развива в личен план и в професионален, може би самостоятелно. Но така решихме, че може би моментът за тези неща е веднага след Олимпиадата, докато още така ни държи олимпийската титла, децата ни се радват, знаят ни, познават ни и докато не дойдат и следващите олимпийски шампионки, разбира се, след по-малко от 2 години предстои Олимпиадата в Париж. Така че взехме решение тези близки години, 1-2, колкото можем да вземем от това да пътуваме, да сме заедно, да правим мастер-класове с деца и след това вече всяка да поеме по свой път, дали в личен план или в професионален. Аз се опитвам да ходя в нашата зала, в клуба Левски Триадица, да помагам на моята треньорка Мария Кънчева. На нея така доста често и се налага да организира различни неща, да пътува в различни държави, да помага на други гимнастички там и отбори. И доста често ме моли да я замествам, да тренирам нейни деца и ансамбли. Така че се втурвам и в това поприще. Харесва ми да съм треньор. Така интересно ми е, не се задържам доста в залата, нали, само когато се налага да й помагам, но ми доставя удоволствие и наистина ми харесва. И може би съвсем скоро ще се насоча на там, вече по-сериозно. Супер, пожелавам ти някой ден да направиш голям състезател, шампион олимпийски, медалист, защо не. Един въпрос, който бих искал ти да зададеш на последното момиче от ансамбла, с което не съм правил интервю в спортната джунгла, Ерика Зафирова, обещавам да й го задам. Някой въпрос, който никой не е задавал до момента. Нещо, което смяташ, че ще бъде интересно да бъде зададено за нея. Ти си в ролята на репортер на спортната джунгла и трябва да зададеш въпрос на Ерика Зафирова. Аз после ще го задам от твое име. Бих и задала, ама то тя няма как да съжалява за това нещо. Добре, ако не беше станала олимпийска шампионка, съжалява ли за това, че се премести от индивидуалното в ансамбла? Много интересен въпрос. Ще го задам и съвсем последно нещо за тебе, нещо като традиция в спортната джунгла. Всички наши гости да казват нещо мотивиращо за следващите поколения, за дечицата. Какво би ги посъветвала всички онези малки момиченца, които сега тръгват по твоите стъпки?
бих ги посъветвала да правят това, което правят, независимо дали е спорта художествена гимнастика, дали е друг вид спорт или друг вид занимание, да го правят с цялото си сърце, с цялата си душа и с много отдаденост, да е тяхното нещо, наистина да го искат и да вярват, че могат да постигнат големи неща в своя път, да не се отказват пред трудностите, защото такива наистина ще има много по пътя им, ще има много хора, които ще им пречат да постигнат своята цел и мечта, да са наистина целеустремени, да постигат това, което искат с много труд, с много отдаденост и с много любов. Супер, Мадлен, много ти благодаря. Беше изключително интересен разговор и ти пожелавам всичко най-хубаво от тук на сетне. И аз благодаря.